Здравейте, уважаеми зрители на телевизия Видин. Гост предаването Пресечна точка тази вечер е кметът на община Белоградчик, господин Борис Николов, на когото казвам добре дошли. Благодаря, да заварил тук в студиото. Тежък ден днес за вас. Благодаря ви, че се отзовахте на поканата. Имахте пътуване до София. И въпреки това не закъсняхте за предаването, така както бехте обещали вчера. Обичам да съм точен и аз благодаря за вниманието, което се отделя на мен и на моята община. Да, тежък беше деня, но все едно аз се надявам, че зрителите ще ни извинят, ако виждат умора в лицата ни. Тежко се работи в България, трябваше да се обикалят ведомства, министерства, да се тича и това е. Ако не се тича, няма да има... Нищо няма да се случи. Да се сетят за нас на жълтите павети. Няма да се случи. Политическата класа нашата при тия условия работи. За господин Борис Николов ще припомня, че той преди е бил кмет на Белоградчик в едно малко по-различно от сегашното време. Народен представител в 40-то Народно събрание от БСП в управляващата тогава Коалиция за България, но на местните избори 2011 година се яви като кандидат за кмет на Белоградчик от Български социал-демократи и печели балотажа срещу кандидата на БСП Людмила Антов, поемайки тогава управлението на най-задълженалата в страната община, доколкото си изпълня. 760% дефицит. 760. Спомням се, че в предишния разговор преди около година и 2 месеца ви попитах колко кораж е необходим, за да се кандидатирате за кмет. При 700 тогава беха процентите, вие казахте 760 бюджетен дефицит. Как бихте отговорили сега на този въпрос? Честно казвам, аз тогава не можех да допусна, че чак толкова е дефицита. Не е нормално 21 век община в Европа с такъв дефицит, но вследствие на недостатъчно ефективната работа на правораздавателните органи се оказва, че това е възможно. Но то е едно голямо предизвикателство, разбира се. Дадох си сметка какво може да се направи и какво трябва да се направи. Видях в себе си сили. Разбира се, много кораж ми даде и това, че, както казахте, изкарах един мандат в парламента. Можах да опозная политическата класа отвътре. Можах да създам едни хубави контакти с добри приятели от парламента, така държавните мъже на България, които станаха на възлови позиции, на които разчитах за лобиране в добрия смисъл на думата и се оказа, че не съм сгрешил, така че излезнахме от този хал. Чест ви прави, ще спомена още нещо, че вашия основен опонент на балотажа Людмила Антов сега е ваш служител и на доста приличен пост. Интересуваме, нали, като тръгнем от частното към общото, как в един не толкова голям, няма да кажа малък, за да не обида Белоградчик, за мащабите на Видин, в един не толкова голям град се преодоляват политическите различия, негативизми, натрупани по времето на предизборни битки. Да, вижте, нормално ли? За много хора в моите съграждани това е един голям парадокс. Основният ми опонент на изборите, веднага след изборите го назначавам за директор на Младежкия дом, а сега е директор на Център за настаняване на деца от семейен тип. По няколко причини. И първо, влизайки в общинската администрация, аз съм убеден, въпреки тайността на избора, че над 95-6% от администрацията гласува също срещу мен. Никого не съм изгонил. По няколко причини. Първо, защото аз смятам, че в последните години за по-бързото развитие на нашите малките общини, да говоря в частност, една от основните причини е прекаленото политизиране на нашия народ.
без да има градивност, без да има обективност в оценката, което пречи за развитието. Тоест, независимо от нашите симпатии, ние трябва да работим за нашия град всички и това се старая да го показвам години наред, откакто съм в така с обществена работа се занимавал. И втората причина е, че в нашия регион не останаха кадри. Точно това ще да кажа. Така че не аз съм толкова длъжен, богат разбира се, човешкият потенциал. Все пак той е бил кмет, бил е заместник кмет по мое време, първия ми мандат, бил е секретар на общината, човек с опит. Всички имаме недостатъци, но аз не можех да не използвам неговите качества управленски, неговия опит. И между другото, той до сега няколко месеца се показва като един добър директор в центъра и не съжалявам и съм убеден, че ходът ми е правилен и така бих постъпил със всеки го. Дори един Емил Цанков, другият ми опонент, който доведе общината до това дередже, което го наследих, мога и на него да му възложа работа, която е по-ниско отговорна, но и той има качества, бил е кмет на общината, не може да няма качества, бих го назначил и него, но до сега не се е случило. Така че нормални са тия човешки неща, трябва да се обединяваме и да работим за този народ, иначе няма как. Кметският мандат изтича след около няколко месеца. Да, края на октомври. Като мине Великден и след това ще се завъртат едни бързи летни месеци. Да, така е. Как оценявате тия изминалите 3 години? Какво почти, да. успяхте да свършите? Какво? Има ли нещо, което остана? Значи, господин Борисов, аз съм инженер по образование и по разбиране и по менталитет и обичам точните измеримите неща. Другото го оставям за политиците. Те обичат другото да говорят и по другия начин да разсъждават. Между другото, аз съм единствени от кандидатите, от 13 кандидати за кметове бяхме тогава. Единственият, който седнах и систематизирано, черно на бяло, подготвих ето тази книжка, която ще ви я подаря, с която се явих на избори. Говорим за 2011 година, да. Да, когато се явих на избори и казах какво ще направя. И тук навсякъде отбелязано да и не, какво е направено до сега, какво предстои още малко да се направи за останалите и какво не е направено. И се радвам, че над 90% са датата в него. Тоест всичко е точно разписано в 2000 екземпляра и много от избирателите, приятели и врагове още държат тази книжка. Това е, заповядайте. Това е едната от книжките, която всеки един белогърчичен, почитайки, става му ясно дали е изпълнена задачата или не е изпълнена задачата. Не съм срещал до сега наистина така поети ангажименти преди 3 години и сега вие провокирате връщането към тях, а не някой от страни. Да, разбира се, трябва да се дава отчет, да се помни какво е обещано и какво е направено. Освен това, сега вече подготвихме и нея ще ви връча, и тази книжка. Това е отчета за 3-годишния мандат. Не на шега ще кажа, с най-нискокачествената хартия, за да е ефтино я отпечатихме. Става и за подпалка, който не иска да я чете. Може да се подпали парното няколко пъти. В него е описано точно какво е извършено, какво трябва да извършим до края на мандата и какво би трябвало да се извърши в по-далечната перспектива в следващия програмен период. И ние сме разписали, ние 2500 екземпляра. Раздаваме по населени места, предварително, хората да се запознаят, правиме едно събрание. Почти не говориме по нея най-важните неща, защото се оказва, че много от хората се е прочели. Ясно им и започваме да говорим за настоящето и за бъдещето, за препоръки и така стават едни хубави беседи, едни хубави срещи, всичко се протоколира, записва се с срокове, с отговорници, с дати. Та заповядайте и го и отчета за изпълнението. Какво не успяхте да свършите? Да. Докъде стигна с покриването на този дефицит? Да. Значи още нещо за първия въпрос, че не дадох точен отговор дали оценявам досегашния мандат за успешен или не. Не мога да не кажа.
че еднозначно аз няма да го кажа. При всички положения съм доволен, прочитайки това, което съм обещал и това, което е направено. Естествено, че е така. Фактите, като говорят, както казва народа, и боговете мълчат. Но, разбира се, за мен е най-важна оценката на избирателите и на второ място оценката на Общинския съвет. Общинския съвет са хората, които са избрани от този народ. Това са хората, които формират политиката, стратегията в една община, изработена до голяма степен от кмета и неговата администрация. Така че аз сега доволен съм, че с Общинския съвет мога да кажа, че работим отлично. Показателно е това, че нямаме конфликти, че решенията се вземат с над 80%, почти всички решения. Има решения много от тях, които са 100% гласувани от съветници. Това показва, че нито аз ги изнасилвам с тежки и некоректни предложения, нито пък те некоректни решения вземат за мен. Тоест имаме така един пълен синхрон, въпреки че има от целия политически спектър представители в Общинския съвет, но до сега работиме много градивно, много продуктивно. Политическата сила, която ви изпратила, която ви издигна за кмет, не доминира в Общинския съвет? Не. Не доминира, горе-долу е ГЕРБ има най-много съветници. 4, другите 3-4 политически партии по 2, и реформаторите имат един, общо 13 общински съветника, пак казвам, хора с различни интереси, хора с различна политическа възгледи и членство, но до сега, за 3 години, аз не усетих в нито едно от стотиците решения, които сме обсъждали и гласували, да е имало политически нюанс. Така че политиката и политиканстването на местно ниво го няма. За разлика от парламента, да речем. И какво не успяхте Какво не успяхме да реализираме? Не отговорих и на въпроса. Ние свалихме близо 2 милиона от старите задължения, които бяха около 7 милиона и 600. При собствени приходи тогава е около 1 милион. Заварих 11-та година с 1 милион собствени приходи и за да е ясно на зрителите, трябваше с този 1 милион годишно, който получава общината като собствени приходи, да погасим старите задължения за 7 милиона и 600. Това значи, че 8 години общината не трябва да харчи нито лев и да погаси старите плащания. Това естествено трябваше да бъде решено по 2 пъти. Аз съм го описал и в намеренията си в предизборната книжка. Да увеличиме значително собствените приходи и да ограничиме разходите, за да можем да компенсираме и бавно, но стабилно да погасяваме старите задължения. Имаме вече погасени задължения, около 2 милиона стари задължения. Ако тогава имахме около 7 милиона и 600 задължения, сега имаме около 4 милиона и 800 към днешна дата. Значи повече дори от 2 милиона сме погасили стари задължения. Важното е и увеличихме около 400-500 хиляди собствените приходи на годишна основа с допълнителни дейности, с допълнителни приходи и ограничиме с около 300 хиляди на година разходи, без да влошаваме дейността на общината. Даже твърдо мога да кажа, това могат да го потвърдят всички добронамерени избиратели в нашия град, че подобрихме обществената дейност, най-общо казано, работата с децата, с пенсионерите, с клубовете работят при други условия. Увеличихме бройката на децата, които са заангажирани извън учебната дейност. Спорта не пострада, културната дейност се засилихме и не като качество и като количество мероприятия. Тоест увеличихме дейността, намалихме разходите за тази дейност. Това иска прецизно, ежедневно, всеки един работен ден, поне 1 час близо, с главната счетоводителка, с директорите, с заместниците, обсъждаме как по най-ефективния начин да реализираме едно предприятие и откъде да направим икономията. Тоест, цепиме стотинката на 2 и се получават нещата. Ще ви попитам за това време, ако сте направили така рекапитулация, да кажете в така не груп вид,
Колко средства по проекти успя да привлече общината през тези 3 години и нещо? Да, това е една от гордостите ми за изтеклия мандат, че ние успяхме за тези 3 години да направим инвестиции в града основно, толкова колкото не бяха направени за предните 30-35 години. Инвестициите като размер са някъде около 7-18 милиона. Те не са голям като размер, но имаме около 23 проекта инвестиционни, с които работиме и продължаваме до края на мандата, за да ги завършиме, и още 7-8 проекта по оперативна програма човешко развитие, което е много важно, административен капацитет, по-точно. Това са така наречените меки мерки, с където се цели естествено да вдигаме нивото на подготовка на администрация, на безкорзоводи, на хората, които са косвено и пряко ангажирани в икономиката на нашата община и в обслужването на нашето население. Имаме знакови обекти, които коренно ще променят облика на града и начина на живот, които много силно въздействие оказват върху туристическия поток и най-вече върху задържането на туристите в Благоевград повече от един ден. Това завършваме до 2 месеца посетителския център с всички там допълнителни дейности около него. Една прекрасна мечта на десетилетия наред спортна база в града с съвсем нова зала, нов стадион, реконструкция, капитален ремонт на него, ново тренировъчно игрище с балон и допълнително 4-то тренировъчно игрище, което да може да се ползва широко от населението, изкуствена материя, с осветление и така нататък. Това са все инвестиции, които казвам коренно. Освен това, че до тяхното изграждане всеки един обект трае по година горе-долу, се ангажира доста работна ръка, местна ръка, която е една политика, която успяваме до сега да я реализираме с фирмите спечелили. Едно от условията, което поставям на фирмите, разбира се, на добра воля става всичко това нещо. Това не може да бъде регламентирано в тръжната документация, но на добра воля, а и в техен интерес е да подбираме, да им предлагаме наши работници, за да можем да разкрием допълнително работни места. Така че резултата се усеща навсякъде. Един страхотен нов квартал направихме Милевите, с нови улици, тротуари, цял квартал толкова обособен. Аз винаги съм казал, потвърдиха го стотици хора извън Белоградчик, че такъв хубав квартал не са виждали в България. Така че случват се нещата, а още много има да се случва до края на мандата и следващите години, разбира се. Вие избрахте една такава малко нестандартна форма за популяризиране на отчета. Първо раздаване по населените места на хората и след това директни срещи за дебатиране. Прави ми впечатление как започва отчета ви като обращение. Ще го прочита, ще го цитирам. Преди 3 години получих вашето доверие. Време е да сверя часовника си и да попитам, оправдах ли доверието ви? Правилно го прецених силите ми, моите, на общинската администрация и на хората от Белоградчешко. Не рискувате ли с такъв директен въпрос да получите лицеприятен отговор? Не. Народът ни е достатъчно мъдър и надежден. Колкото и да се опитваме да черниме, да го сравняваме с различни материали и така нататък. Хората знаят какво е било преди 3 години, виждат какво се случва сега, знаят какво има да се прави. Казвам, аз обичам да съм много точен, всичко да е подписано, обещанията подписани, написани, за да може винаги по всяко време това да го направим. Обръщам се директно към хората, защото за мен това е най-важната оценка. Водещото, за да се хвана и в първия въпрос е и това, защото съм убеден, че това, което имам като даденост натрупано в годините, използвайки го, можем действително да променим начина на живот и се радвам, че това се случва. По-бавничко, отколкото ми се искаше и отколкото очаквах, но важното е, че се случва и се
превръща така в една трайна тенденция. Предварително ги раздаваме отчетите, защото на тези събрания аз не искам да повтарям и да казвам, да се хваля какво сме направили. Дал съм го, написано е, всеки може да го види, всеки може да го пипне и по-скоро искам на тия срещи, разговори, които водиме, не да обсъждаме това, което е направено, а да обсъждаме това, което предстои сега до края на мандата да се направи и в бъдеще време да обсъждаме. Тези срещи са много полезни. Аз използвам всякаква възможност, естествено, по населени места, по квартали, навсякъде, когато имам време, за да мога да се срещам тет-а-тет. Вратата ми е винаги отворена, в буквалния смисъл на думата, нямам приемно време. Всеки, който е пожелал да се срещне с мен, да ми постави въпроси. Често, разбира се, въпроси, които не са от моята компетентност, но не мога да му кажа, това не е мой проблем. Мъчиме се да ги решаваме и така вървиме напред. Иначе няма как да се случи. Нали сме се хванали да работиме ползородо. Щом като сме се хванали, трябва да го правим. И там трябва да се хващат хора, които искат да го правят. Който не иска, не бива да мъчи останалите. Така че едни хубави беседи стават, едни хубави разговори стават и така печелиме време. Какво ви казват хората най-често? Казват най-често, за съжаление, те няма с кого да споделят. Това е една голяма болка в нашия регион. Народни представители не стигат до тях, а пък министри да не говорим. Единственият, който може да стигне, то е да стигнат до кмета или той да стигне до тях е кмета. И така, че често се поставят много въпроси, които не са от нашата компетенция. Мъчиме се ние да ги пренасим и да ги решаваме доколкото е възможно, свързани с социалните дейности, с пенсии и така нататък. Поставят всички болки. Разбира се, поставят и много въпроси, които касаят пряко нас. Например, последния месец, март, с снегопочистването. Това не е лошо, че хората искаме повече отколкото даваме, че нашите амбиции и желания за получаване са много по-голями, отколкото обективно можем да получим. Искаме всички да няма перфектно да е изчистен града, перфектно да е опесъчен, перфектно да са кофите за буклук, перфектно да е осветлението. А като тръгнем да направим сметка колко данъци плащаме, от 2008 година данъците са ни едни и същи, само инфлацията колко е нараснала, всичко това иска пари. И питайки ги тия хорица, които вика, кмете, моята улица не е влезъл снегорина. И като си поразговориме чисто човешки план, дали ние в семейния бюджет в семейство, дали можем да си позволим всичко това, което ни се иска да го имаме. И като най-елементарни човешки потребности. Правим и сметка на колко ни е бюджета и толкова си доставяме, толкова си осигуряваме. Така трябва да бъде и в общината. Но въпреки всичко даваме повече, отколкото получаваме като община. И така, че трудни са тези въпроси, но важното е да има хъс, да има воля. Аз се радвам и че целият ми екип така е достатъчно мотивиран. Екипа смисъл в общинската администрация и правим и невъзможното, за да може града ни да е такъв, какъвто заслужава да бъде Белоградчик. Това са последните, така най-тежките въпроси. Болката на хората, нашите на село, те нямат големи претенции. Хората са така примирили с ниския си стандарт и го приемат някакси като даденост. И това не бива да ни заблуждава, защото така да ни приспива. Това е много важно. Те са скромнички и ние за това се мъчим по най-бързия начин и по най-коректния начин да решаваме всички тия проблеми. И смятам, че успяваме. Белоградчик е една много такава интересна, би казал, и уникална община по отношение на разпределение на населението. Един град, който много векове е бил град. И мисля, че само едно населено място, в което се избира кмет. Нямаме населено място, където се избира кмет. Всичките са кметски. Т.е. са под 200, под 150 под населението. И това прави уникална.
При тези срещи в населените места, пък и по кварталите с хората, сети ли се някой да ви благодари, че успяхте да запазите от фалит, да спасите от фалит Белоградчишката болница? Абе да ви кажа, не се сещам за такава благодарност. Аз ги разбирам хората. Те си го приели като даденост това. Да, може би така. Обаче ето, което ми прави силно впечатление. След Нова година решихме, при мен идват десетки хора и ме питат, кмете, имаше някой излишен календар, искат просто да си ползват календари. И аз реших по най-ефтиния начин, отпечатихме 2500 календара за всеко едно домакинство от една страничка, много ефтини календарчета, нали? Целта е да правим икономика. И пуснах моите служители, разнесоха из цялата община на всеко домакинство по един календар, много хубави календарчета, пак казвам, по най-ефтиния начин, но много хубаво се получи и дизайна, със сърце беше правено и се получи хубаво нещо. Десетки хора ми благодариха по телефона за календара. А един не ми благодари за милионите, които спасихме. Това е парадокс. Какво ми направи друго впечатление? Направи ми инвестиции за милиони. Един не каза, поне до мене стигна така една положителна оценка за това. Ева на кмета, че успя. Направихме едно сукаченце за 8000 лева по Кригума. Леле, десетки хора ми благодариха за сукачето. Не знам, парадокс. Не обясним за мен. Хората оценяват толкова дребните нещица, а голямите, които са много по-скъпи, много по-тежки, много по-значими, някак си минават между другото около тях. Но така е. Дано да е за добро. Аз мисля, че... Народът е по-мъдър от нас, така че би трябвало да се съобразяваме с това. Убеден съм, че оценяват поне усилията за болницата. Но да, това ми е една голяма гордост че... и една голяма несправедливост в нашето общество. Извинявай, сигурно не е по сценарията и не знам какъв ти сценарий. Не, изобщо излязахме и в началото излязахме. Радвам се, нека стане един хубав откровен разговор. Болницата ми е една от големите гордости. Въпреки държавата, подчертавам, ние успяхме да съхраним до сега. До кога ще успеем, един Бог знае. Защо казвам това? Защото всички нормативни, поднормативни документи, така наречените стандарти и куп неща, 2 часа може да си говорим на тая тема, ние успяхме да я съхраним. Нормативната база е против тези общински болници. Аз не мога да разбера защо е така. Или по-скоро, нашата общинска болница не е болница за съвременно лекуване с съвременни достижения в медицината. Не може да бъде такава. Ние решаваме чисто социални проблеми. При нас храна не се плаща. В нашата болница 1 стотинка пациента не дава. Храната е за сметка на нашия общински бюджет. Данъци естествено не плащат. Превеждаме им по 30-40 хиляди лева на година и стигали сме и 80-120 хиляди в миналите години. Най-бедната община във Видинска област поддържа една болница, която лекува пациенти от 4 общини. И те нищо не харчат. Ние харчиме всичко. Пак казвам, държиме я, мъчиме я, тези пари, които средно ни излиза над 120 хиляди лева на година, само пряките косвените разходи, които ни носи болница на общинския бюджет, ни струва средно са над 120 хиляди за година. Една община с бюджет от колко? Собствените ни приходи са 1 600 000 вече. 1 700 000. Но отиват там, като тези пари можем да ги изразходваме по много по-ефективен начин и да правиме много по-добре. Това е роля на държавата. Нали, в Конституцията едно от най-важните правила, права, които има нашето население, то е безплатно, достъпно здравеопазване. Нашите хора в това си икономическо състояние по селата, те, ако не и нашата болница, ще мрат като кучета, съжалявам за израза. И няма политика на държавата в тази област. Оставено е на самотек каквото се случи. И това са парадоксите в държавата, които много ни тежат, които допълнително... ние сме на дулото. Да не говоря, че имаме 2 нещастни случая за хора, които умряха от бронхопневмония. Заради това едното младо момче, под 30 години,
образовано, с висше образование, не е бил осигурен, честта, достоинството не му е дало да потърси малко пари, 30, 40, 50 лева, за да бъде прегледан и почина. Умират хората от това, защото държавата стои на страна и е оставила всичко на стихийното решаване на въпроса. Съжалявам, че много време отнехме, но това ми е гордост, че все пак успяхме, за да можем тези хорица, които по най-трудния начин пристигат до нашия град, да можем поне елементарната помощ да им дадем. А иначе, между другото, ние направихме от общината, което зависи, успяхме да прокараме един проект по енергийната ефективност, фонд Козлодуй. Само 2 обекта в Видинска област бяха финансирани. Нашата болница и едно училище във Видин. Направихме една прекрасна сграда с отопление. Нашата болница е перфектна сега вътре и като оборудване, и като отопление, и като условия за пребиваване. Няма ги уния електрически отоплителни уреди, които хората носиха, чершави, всичко получихме дарение от Швейцария, 2 тира, постелично бельо, легла, всичко е в идеално състояние. Нямаме пари, за да привлечем едни добри специалисти и тя би била перфектна болница. Но просто тук трябва държавата да помогне, ние не можем, нямаме сили. Умираме от желание, даваме всичко, което зависи от нас, но не е достатъчно, за да бъде болница това състояние, което заслужава нашия народ. Белоградчишка община беше от най-засегнатите в региона от зимните бедствия. Визирам снеговете, обледяванията, а пък и последните дни пак одеве в предварителния разговор, когато пристигнахте, казахте, че 75 сантиметра покривки служби. Как се справихте, как се справяте сега с преодоляване на тия... Ами много трудно. Аз тук ще използвам случая отново да благодаря на нашите момчета от енергото, от ЧЕС, да, които 10 на 15 дена работиха буквално денонощно, пристигнаха даже екипи от други части на България, които им помогнаха, за да можем да възстановим мрежата, която беше покъсата и разрушена. Имахме села с 14 дена без електрозахранване. Града по-малко от 1 ден беше без захранване, но имаме села с от 14 дена. Картината беше страшна. Поломена е нашата общинска гора. Едно 70%. Започнахме бързо да подготвим нормативната база, документите, огледите, да почнем бързо да добиваме тази съборена дървесина, но аз се опасявам, че няма да ни стигнат сили и възможности да съберем цялата дървесина и по всяка вероятност доста ще се похаби. Това бяха така най-тежките неща, които се случиха от обледяването. Сега и последния сняг. Днес по телефона изясних разходите за февруари и март основно за снегопочистването. Ние за март сме изхарчили толкова пари, колкото за целия зимен период. Тежък сняг, мокър сняг, но и тук, въпреки че хората не достатъчно добра информация имат и лесно раздават оценки, но аз съм много доволен от фирмата, която се занимава с снегопочистването. Тя е местна фирма, момчета са наши момчета и те работят сутрин, 4 часа тръгвайки, вечер до към 11 свършват. Много съм доволен и на тях изказвам сърдечна благодарност. Благодарение на тяхното усилие, тяхната постоянна работа, това се случва. Като казах за оценката, аз си позволя и това да кажа, че в България вече стана една традиция, един признак стана. Толкова с лека ръка даваме оценки, за съжаление, почти винаги негативни, без да сме информирани, с някакъв жлъч, с някаква завист, с някаква злоба живееме, което не е добре за никого. И аз разбирам това. Аз приемам постоянните и необоснованите критики, озлоблението
И тези хора, добре, че ги има, от такава гледна точка, че да ни поддържат винаги на педал, въпреки че ти обидно, много те наранява всичко това нещо. Да, и на щрек ни държат. И аз се изразих няколко пъти, моите хора от екипът казват, кмета не се изразява и така, но аз ги виждам, тия хора ги преравнявам с една птица, която няма хубав външен вид, но е много полезна лешояда в природата. Така както лешояда се грижи за опазването на природата санитарно, така и тези хора, въпреки че в повечето случаи необективно и некоректно са им критиките, но добре е, че ги има, за да ни държи на педала и да сме на щрек. Полезни са за обществото. Да отидем на туризма. Белоградчик е пък и района, не само болна, с най-големи дадености. Денобитиме община Чупрене, но пък там все още са само дадености. Докато в Белоградчик има и нещо направено и то не е малко. Помага ли, започва ли да се оправдават така надеждите, да се реализират, с които беше натрупан туризма в Белоградчик? Аз не обичам да се връщам назад, но само с едно изречение ще се върна. Преди 3 години, когато влезнах в общината, съжалявам за израза, но съм точен, тоалетни нямаше. Беше ужас на туристическите обекти. Екскурзоводи никакви. По целия маршрут, нека да уточним, нямаше тоалетна. Аз влезнах. От центъра на Белоградчик до така. Като ми казаха и викам, я бързо с джипа се качих до тоалетната на крепостта. Не мога да описвам, много хора сигурно не ни гледат. Както и да е, вече това е отдавна забравена история. Тоалетната, да ми извинят зрителите, прекалено много невъзпитано говорим на тая тема, но това е много показателно. Тоалетната на крепостта, мирише, почистена, както една домашна тоалетна сега в момента. Една европейска тоалетна. Толкова е древничко, но е толкова показателно за това, което се случва. Вече имаме възпитани, млади, компетентни, сезици, екскурзоводи. Там се стабилизираха нещата. Тези инвестиции... показателно е това, че всяка една година с 10% вдигаме посещаемостта на тези обекти. Това е показателно, да. Въпреки, че в България отчитат спад на туристи, при нас това го няма. Тази година ще е най-сериозно нарастването по няколко причини. Първо, защото започнахме с Дунавския компетентен център, една много перспективна съвместна дейност. Оттам очакаме двата потока, пътя на виното, което трябва да стартират всеки момент, и пътя на италианските крале. Това е допълнително един поток чужденци, които ще имат по-друг режим, не това, което идват сега с круизните кораби. И ще нарасне значително, разбира се, и на свободния поток. За това, защото казах в началото на разговора, до 2 месеца ще пуснем новия посетителски център, където обслужването ще бъде коренно различно. Там ще имаме и една постоянно действаща изложба на минерали. Над 700 минерала ще бъдат изложени. Такава изложба в България постоянно действаща няма. Второто нещо много важно, което е, другата зала ще бъде изграден магазин за всичко произведено в Белоградчик. От млякото, местното мляко, до сувенири, до всичко, което се произвежда в Белоградчик и в общината, за да можем да предложим на всички туристи специфичния продукт. При всички положения ще решиме проблема и с завършването на звукоизсветление, една допълнителна атракция. С този спортен комплекс, който говорих, той пряко и косвено отговаря там, потвърдих едно изречение, не го довърших, че и метеорологически. През 1988-1989 година Българска федерация, БСФС, тогавашното Министерство на спорта, възлага на БАН, на Българска академия на науки, за изследване на 3 места в България, където са най-подходящи климатически за подготовка на силовите спортове. И Белоградчик е една от 3 с най-добрите параметри.
16 параметра, въздух, температури, течение и какво ли не беше. Аз тогава като кмет първия мандат имах този протокол от БАН. Това допълнително дава възможност, за да привлечеме спортни отбори на подготовка в нашия град. Така наречените лагери. За да то именно, нали, това е и туризма. Тези хора ще спят, те ще се хранят в нашия град и така. И това и всички инвестиции на практика и подходите към крепостта, които вече са съвсем различни улици, нови улици, реконструиране, нова пътна настилка, нови тротуари и алеята за здравето. И всичко това кореспондира вече с тези инвестиции, пряко и косвено въздейства върху областта на туризма. Като не изключвам и това другото, което всичко екипа и преди всичко моят заместник Росен Младенов, много сърцато се започна от една година да работи в тази област и за резултати са на лице. Бяхме и пращахме ги в Южна Швейцария на обмяна на опит. 4-5 къщи за гости. Много активно, много добре работят, включват се една по една, се запалват и другите и въобще се чувства промяната осезаемо. Предстои ни един много хубав проект, друг, който трябва да реализираме, ако не успеем до края на този мандат. То на година трябва да се случи на всяка цена. Булевард Съединение, една дълга зелена зона, достатъчно голяма зона, която да бъдат изградени центрове за задържане на повече туристи, атракции. Предстои и балон да доставиме, предстои да изградиме и едно целогодишно ледена парзалка с изкуствен лед, за да можем да задържиме посетителите поне две денонощия. И така, това са целите, които една по една ги постигаме. Влакчетата за туристите? Влакчето работи, перфектно работи влакчето, много интересен. Между другото и за него много благодарности получих, но това е. Активно работим и важното, че продуктивно получават се резултатите. Програмата за енергийна ефективност. Как върви? И тук сме шампиони. Наистина ли? Да. Има ли интерес към... Значи... И всъщност колко жилищни блокове? Ние имаме 6 жилищни блока, които отговарят на тези условия, да са над 36 апартаменти и така нататък. Да. И от 6 вече, днес е новина, днес получихме потвърждаването от областния управител господин Станков, че първите 3 блока са одобрени договорите между общината, между мен и издружението, управителите на тези издружения. И утре пускаме първите заявки до Банката за развитие, Българска банка за развитие, за финансиране на първите 3. Днес по телефона ми казаха, че утре ще имаме и 4-ти блок. Аз съм убеден, че до към 20 ще успеем, останали са единични случаи хора, повлияни било от антипропагандата, било от недоверието към държавата или каквото и да е, единични 2-3 случаи има, среда, които смятам. Между другото, днес как се случи? Една дама, която твърдо е убедена, че това не може да бъде така и че рано или късно тя ще трябва да плаща. И днес съм подписал декларация, утре ще нотариално заверявам, да й гарантирам аз, кмета на община Белоградчик, че тя няма да плаща нито стотинка. И се съгласява да даде своята декларация. Или че лично ще поемете разходите, ако... ако така стане. И аз съм убеден, че до към 20 ще успеем и с другите 2 блока, така че да изпълним 100% така възможността да я реализираме. Между другото, аз споделях с всички. Ние активно участвахме в общината. Така както е, тя малко пожелателна постановлението и наредбата за тази енергийна ефективност. Да, така би трябвало да бъде, да се сдружат с собствениците, да решат, да предложат пред кмета и да тръгне процеса. Това на практика не работи при нас. Поканихме ги всички, направихме отчет за дейността, изградихме сдруженията, на всеки обяснявам
персонално, там където се получи въпрос, ако не може да бъде отговорено, в другия ден писмен отговор се дава, на хората трябва да се изясни. Пак казвам, много агресивна антикампания се водеше от хора и партии, които не можеха да предложат стойност, но решиха да рушат това. И тук аз съм казал на тях, може би от гледна точка на социалната справедливост, сигурно не е справедливо, от гледна точка така на общия интерес. Защото тези, при нас някъде ще бъдат около 300 апартамента влизат в програмата, тези 300 семейства ще получат, да реча съвсем условно, не знам колко ще излезе, да речем 10 000 лева на апартамент. Това са доста пари, които ще получи физически лично всеки един човек. Тези пари можеха да бъдат вложени в много по-ценни за обществото места, като разкриване на ефективни работни места, като благоустрояване на целия район и така нататък. Но, справедливо или не, правителството е решило. Добро или лошо е това решение, трябва да сме абсолютни глупаци, за да не използваме този вариант за тези наши 300 семейства да получат дар от Бога. И за това сме се втурнали много упорито в общинската администрация и работиме да обслужим този процес и искам до края на мандата да ги осветиме и освен това използвам и случая, те са ни така събрани на едно място тези блокове. Искам и на година да направим един хубав проект, да направим една страхотна вертикална планировка с подходящите съвременни. Представяш си как ще изглежда блока вече след като е саниран. И една хубава вертикална планировка с зелените площи, с тротуарчета, с детските площадки. Да стане кукла, да стане действително европейски. Как да не използваме тази възможност? Да са перници на Милеви. Да, разбира. Те ще бъдат по-хубави от Милевите, защото там няма тая допълнително това раздвижване, ще бъде и по-хубави райони от Милевица. Но да става като по-европейски. Така че това, аз приветствам това решение, пак казвам справедливо или не, но ние ще го използваме 100%. Няма как. Да отиваме към края на разговора с един малко деликатен въпрос. Не знам дали има времето, както викаше цара, който ни беше премиер. Да. Се кандидатирате ли отново за кмет? Аз не обичам отговора на този въпрос. По няколко причини. Първо, няма да взема решение до тогава, докато не видя, че съм си изпълнил поетите до край задачи. Второто нещо, че не се убеда, че поне 60% от избирателите ме подкрепят. И тогава вече мога да взема това решение. Самоцелно, доста хора се кандидатират, защото нямат работа и го виждат като едно добро работно място. Да, то би било страхотно работно място, може нищо да не правиш. Да не говоря за колеги. Тук знаем се кой какво прави. Работата е такава, нямаш началник, нямаш кой да те контролира, можеш 4 години да не ходиш на работа, ще си вземеш заплата, няма никакъв проблем. Та от гледна точка на такива, да, разбирам ги. Има и един много важен въпрос, който сега просто ми хрумва. Един от големите проблеми на нашето общество в последните 20-30 години е това, защото няма никаква приемственост. Няма приемственост в държавата, няма приемственост и по места, по общини. Не може за 4 години да направиш нещо значимо. Има инертност в цялата тази система. Ето един проект от началото на проектирането, до прекарването, до реализирането, трае около 3-4 години. За да може да се усети резултата, значи трябва да се формира една политика от един кмет, в случая на местно управление. Той може да положи основите на първите 3-4 години. За да се види крайния резултат, аз това винаги съм го казвал, че в началото на прехода мандата на един кмет трябваше да бъде 8 години. За да може тези 8 години, колкото и да е слаб един кмет, колкото и да е неподготвен, той все ще създаде нещо нагоре. А сега практиката какво показва? Минава 4 години, още не се опомнил, особено пък когато е дошъл човек, който въобще халхабер си няма от местно самоуправление, докато влезе в нещата, му изтекал мандата. И викат, кмета беше слаб. Айде другия. Другия същата история.
Избираме със сърце, не с разум, за съжаление. Попадат млади момчета, неподготвени и свършваме мандата и нищо не се случи. И това е една от основните причини 25 години нищо да не се случва при нас. Затова трябва докато в Европа, в развитите европейски страни, там този проблем отдавна са го решили преди 150 години. Там обществото е наложено, идвайки новия кмет, той няма какво да промени. Идвайки новото правителство, няма какво да промени. Той има коловоз. Той има потъпкан коловоз, ясно планирано, ясна политика и се върви натам. При нас това го няма. И това е нещото, което също може да ме накара, евентуално, ако са изпълнени другите две условия, изпълнена червената книжка, одобрение над 60%. Имате категоричен отговор на въпроса ви в този отчет. Оправдах ли доверието ви? Да, трябва да го получа този отговор. Да го получите. И като го получа този отговор, готов съм и да сме живи и здрави, разбира се, да имаме този хъс, да запазиме хъса, да запазиме тези дадености, които сме ги натрупали в обществената сфера по каквито и да са причини, случайно или не, за да бъдат втъкани, да бъдат използвани за развитието на нашия град, на моя град и може това да се случи. Но в никакъв случай не самоцелно и не ми е работното място това. То е вече съвсем, други са подбудите. Мисля, че ме разбирате, господин Борисов. Напълно и много благодаря за този разговор. Пропуснахме ли нещо? Много сме пропуснали. Аз подготвих, не знаех какво ще си говорим. Подготвил съм факти, аргументи, данни, статистика, данъци, какво ли не. Но не стигнахме до това. Няма лошо. Радвам се, че стана един хубав непредизвикан разговор, без сценарий почти. Ами хайде да си позволя да ви отправя публично още една покана за едно гостуване. След около 3-4 месеца, като след откриването на туристическия сезон, дано тъкмо това, което не се сетих да ви попитам, да знам какво пише в тия листия, да ви бех попитал за тях. Какво пише в тях? Поне такъв въпрос трябваше да задам, за да ви подсета. А и да видим дали сте получил отговор на това. Оправдах ли доверието ви? Да, между другото ние... И дали ще бъдете една от кандидатурите на местните избори за кмет на Белоградчик? Да, ние между другото с разнасянето на хората с отчета има и една бланка, анонимно проучване, анкета, не само дали одобрява дейността на кмета, но няколко въпросчета, така, където да стане ясно дали до сега политиката е била правилна, дали сме оправдали доверието, дали това, което сме набелязали, втората част на отчета, дали правилно сме набелязали приоритетите. И хората дават обаче тези оценки, анонимни, обработват се и така, че аз ще знам, след като приключиме цикъла, ще знам какво е одобрението, какво е мнението на хората за политиката, която подчертавам с главни букви, политиката, която вече налагаме в нашата община, дали я одобряват. И от това ще зависи дали бих изкарал още един мандат. Бих ли се кандидатирал? Да. Аз се кандидирам тогава, когато съм почти 100% сигурен, че ще спечеля. Аз благодаря. Благодаря още веднъж за този разговор. Очаквам ви в началото или лятото. Когато ме поканите, винаги на ваше разположение. Благодаря за отзивчивостта още веднъж и за участието в това предаване. Уважаеми зрители, вие бяхте с пресечна точка на телевизия Видин. Това предаване можете да го гледате утре от 12:30 часа. Пълният му видеозапис ще бъде качен малко по-късно след обяд и в сайта 44parallel.com. Очаквате ни следващия четвъртък, 9:15. Сигнали и предложения към предаването можете да изпращате по електронната поща на предаването, но посочвайте и актуален телефон за обратна връзка. Желая ви лека и спокойна вечер.